Романтичната къща на Касабови, в която разцъфтява любовта между Боряна и Камен, е реална така, както и молът. Всъщност къща по някакъв начин искаме да изглежда утре богато, да изглежда утре модерно на един човек, който все пак по някакъв начин е свързан с миналото си и останал да живее в обстановка, в която той харесва, по-романтична. Обзавеждането на домовете на героите отразява и допълва до голяма степен концепцията за техните характери. Най-разточително е обзаведен домът на Христо и Елена Атанасови. Характерно за така бързо забогателите българи е да харесват нещо тежко, много представително, в златно, сребърно, и това вече дава този характерен блясък, така се каже. Ние търсихме това тук заради Елена. Натруфеност, помпозност, показност, и това е. Пълна противоположност е домът на Николай. Тук всичко е много по-скъпо, но аскетично и монохромно. Като собственикът, прагматично и опи, концентриран само върху собственото си забогатяване. Контрапункт в черно-белия декор е огромното червено кресло в стаята на дъщерята си Яна, която по-тинейджърски се противопоставя на вижданията на баща си. Това е идеята. Декора не само да доизгражда образа, но самия актьор, когато влезе в това място, и наистина тази атмосфера и тази обстановка още повече да го вкара в неговия образ. Защото това му принадлежи. Изключително реалистичен е декорът на бара, където младежите споделят любовните си проблеми. Тайна остава дали след тежък снимачен ден актьорите остават да разпускат тук.